Хайде малко да си покараме така в тази приказна мъгла. Честно казано, идеята на излизането ми беше да потичкам малко, тъй като температурите леко се повишиха, въпреки че града ни е превзет от мъгла, но пък и мъглата има своя чар, само че аз честно казано прецених в тази мъгла да не тичкам, тъй като щях да стана на мокро патенце. Пък не съм се вдържал добра. И така просто прецених да си направя така едно возене малко над Балкана. И интересното е, че ме базе да направя така малко пешара сходка, просто защото разбира се съм самичка и не съм чак толкова смела сама да тръгна на 100 метра да измина пеша сама в такива условия, когато нямаш видимост. И така да се каже, се чувствам сякаш съм във филм на ужасите. Но страх лозе пази. Има една приказка. Мога поне да ви направя свидетели на красотата, която виждат моите очи. Едно от нещата, които страшно много обичам да правя, е така да се возя с превозното си средство, без ясна посока и цел. Ей, тези камъчета! Да, сред природата наистина се чувствам на мястото си, но когато е така, предпочитам да си се возя без разходки пешеходно, да не ме побиват тръпки. По този път има места, на които човек най-спокойно може в хубаво време да спре, да кампингува и да си прекара добре, стига да не е пъзли като мен, защото аз определено съм си леко пъзла. И в ръда на говоренето за кампингуване, в този ред на мисли, с моето прекрасно момче решихме да си направим едно кампингуване как да кажа, поръчахме си разни неща, защото и двамата имаме това хоби, кампингуването. Поръчахме си неща за кампингуване, които ще тестваме. Стига да пристигнат, разбира се, до петъка. Днес сме вторник. Не, днес е понеделник. Или сме вторник, не да боже, бърках се. И се надявам до петъка да пристигнат тези неща, за да можем да ги тестваме, защото наистина са много красиви, практични и страшно много се надявам да се озовем в събота сутрин някъде на някой гръцки безлюден плаж. Не че става закъпване, но нищо не пречи пък да се любуваме на гледката. Кампингари сме по душа и планинските преходи също страшно много ги харесваме. За момента обаче в студовете предпочитаме да не правиме планински преходи, иначе тепърва, когато дойде лятото, ще се задействаме и в тази посока. Просто трябва да е по-топличко. Сега да ви обърна, да видите все пак, нали, така да се
покаже тази гледка. Та наумихме си, че лека по лека ще се оборудваме с палатка, която е всесезонна, водоустойчива, ветроустойчива. Също нещата, които са необходими за престой някъде на диво с палатка, преценихме, че ще дързаме и ще си ги вземем, тъй като за момента ни се струва малко по-сложна идеята да работим върху идеята да си вземем бус, който да превърнем в кемпер, но един ден и това ще го направим, тъй като до момента каквото сме си поставили за цел го правим. И да, свързано с работа. Нищо не е безплатно в този живот. Но когато човек е с правилния човек и разходите се разпределят по важност и как да кажа, харчиш разумно, можеш да правиш неща и да си позволяваш да си вземеш неща, за които преди не си имал възможност, но всичко зависи от това с какъв човек си. Защото ако си с човек, който не си разпределя разходите и приходите, как да кажа, как беше думата правилно, няма как да си гониш и следваш мечтите. Обръщам ви да гледате това, на което аз се наслаждавам докато карам. Хайде де, искам и заедно. Също така, съвсем скоро, аз си карам и си ви говоря, съвсем скоро, когато направим първото си къмпингуване, истинско къмпингуване, разбира се, съвсем скоро сме си наумили да направим лайф за вас, за да можем все пак да установим, така да се каже, връзка с вас и да дадете вашите идеи и съвети за къмпингуване, за места, които е хубаво да бъдат посетени. Така че очаквайте скоро включване, лайфове. Естествено ще предупредим, когато го направим. И сега вече мога да кажа, че се намирам до... сега ще спра малко. Естествено винаги се оглеждайте, кога сте зад волана, преди да спрете. Какво се случва зад вас, пред вас, навсякъде какво се случва, за да няма фалове. Ето, намирам се към Пик Синева. Просто реших да ви покажа място, тъй като хората, които някога започнаха да го правят, започнаха с малко парцелче и стигнаха до едно по-голямо парцелче и го правят наистина хубаво. Някой ще си каже, че им направих рекламата току-що, вероятно така се получи и просто го направих, защото ми харесва мястото, което те са изградили. И сега искам само да благодаря на всички, които са част от нашия канал, на всички наши абонати искам да благодаря. Това наистина значи страшно много за нас. Това означава, че ни подкрепяте и ви харесва това, което ви показваме. И за нас е много важно това нещо, защото сме хора, които са наистина изпълнени с положителна енергия и искат да предадат това нещо на колкото се може повече хора, защото живеем в кофти времена и е хубаво, когато човек прави така, че да има по-често усмивка на лицето си и да се бори за мечтите си. Аз се моля, колкото повече ние раздаваме нашата положителна енергия, толкова повече да ни се
връща такава енергия, тъй като всъщност не винаги се получава точно така, но какво правиш? Има всякакви хора в този живот. В този ред на мисли няма как да не изкажа следното нещо. Съвсем скоро видяхме, че е нанесена една сериозна щета върху колата ни. Бяхме паркирали съвсем близо до входа, където живеем, и видяхме, че е нанесен удар върху колата. И аз просто не разбирам, наистина аз не разбирам защо хора трябва да показваме нашата завист по такъв начин. Когато човек има усмивка на лицето си, е срещнал любовта на живота си и се разбира с този човек и правят това, което им харесва, защо си мислите, че всичко е цветя и рози и трябва едва ли не да правите мръсно на този човек? Дали е спрямо на вашето место или просто му завиждате за начина, по който живее? Защо хора? Усмихнете се, опитайте се просто да гледате на живота с по-добра енергия. Това, което е направено на колата ни, няма да ни спре да осъществяваме нашите мечти, но е, как да кажа, не е интелигентна постъпка въобще. Не е приятно и със сигурност на никой не би му било приятно да види нещо такова, че е причинено на автомобила му, но всякакви хора има. И уви, когато ти се опитваш да предадеш добрите вълни към хората, се оказва, че злобата и завистта при някои хора е в повече. Сега ще ви покажа нещо много красиво. Едно водопадче, едно прекрасно място в района, в който живея. Оказва се, че тук можело и да се слезе. Аз сега го виждам, въпреки че идвала съм страшно много пъти, но ето, че сега виждам, че може да се слезе. Сега, когато времето е дъждовно, е пълноводно и това ме радва. Да. Въпросът е, че както винаги аз съм с кофти обувки и се опитвам да направя нещо, което не е много окей. Така. Ами, какво да ви кажа? Опитайте се наистина да се усмихвате по-често. Опитайте се да гледате на живота с положителна енергия. И някои ще кажат, тази говори за енергия. Ами говоря, защото знах, че колкото по-положително гледам на живота, толкова по-положителни неща ми се случват, но е много важно с какъв човек живееш. Много е важно. И така, хора, благодаря ви, че бяхте част от това видео. Ще съм благодарна на всички, които се абонират за канала. Това означава, че ни подкрепяте. Служете по един лайк и бъдете здрави. До следващото учение.